България е поискала помощ от Европейския съюз в битката с COVID-19. Страната ни се нуждае от кислородни апарати, лекари и легла. Още след секунди. Посвети у нас започва. Вие сте с Посвети у нас в 20. Аз съм Марина Матева. Добър вечер. В сряда, 10 ноември. Здравейте, аз съм Даниил Михайлов. България активира механизма за гражданска защита на Европейския съюз заради тежката COVID-ситуация в страната. Българските власти са поискали апарати за обдишване, интензивни легла, медицински кислород, съобщи говорител на Еврокомисията. Какво точно означава задействането на този механизъм? И кога да очакваме помощ? Въпроси към Десислава Апостолова от Брюксел. Добър вечер, Деси. Добър вечер от Брюксел. Задействането на механизма означава, че българските власти бият аларма, че има проблем в справянето с COVID-ситуацията. Този механизъм за гражданска защита се задейства обикновено в случай на природни бедствия, като наводнения, пожари, но и пандемията от COVID-19 е също сериозно събитие. До сега Румъния и Латвия са поискали също задействането на този механизъм. Това, което Брюксел може да направи, е да провери в кои държави членки на Европейския съюз има налични от всички неща, които страната ни иска. Също така дали има налични и в самите резерви на Европейския съюз и да ни ги предоставят. Транспортирането на апаратурата до страната ни ще бъде за сметка на Брюксел или поне голяма част от този транспорт. За сега няма дати кога точно ще стане това, защото в момента Брюксел извършва проверка къде точно има налични от исканата апаратура. Чуйте още от говорител на Еврокомисията. България задейства механизма за гражданска защита на Европейския съюз вчера заради тежката ситуация в страната, свързана с COVID-19. Българските власти поискаха медицински пособия и апаратура, сред които значителен брой апарати за обдишване, монитори за пациенти, легла за интензивна грижа. Това, което правим в момента, е, че чрез нашия център за бързо реагиране се обърнахме към всички държави членки, за да видим дали някой е в състояние да предостави исканата апаратура и пособия. Също така ще проверим медицинските запаси на самия Европейски съюз, които се намират в няколко държави. След като Еврокомисията излезе днес със съобщение, че България е задействала механизма, от Министерство на здравеопазването също потвърдиха, като от съобщението на Министерството става ясно, че България е поискала и медицински специалисти. Според здравните ни власти, страната ни за сега се справя с ситуацията, но механизмът е задействан за всеки случай, ако се стигне до изостряне на ситуацията, един вид застраховка. Благодарим ти. Как и кога Европейския съюз може да ни помогне в битката с COVID? Деси Апостолова от Брюксел. И тема с продължение. Здравното министерство не е извършвало авансово плащане към фирмата, която не достави тестове за учениците. Заради недоставените тестове ученици от 15 области днес и останаха вкъщи. Вчера здравният министър заяви, че фирмата е подписала договор, но е изчезнала. Става въпрос за дружеството Bulls Night, репортаж на Цанка Николова. Проверка в търговския регистър показва, че фирмата е регистрирана през 2013 година с първоначален капитал от 300 лева. Едноличен собственик е Димитър Александров Димитров. Днес посетихме посочения адрес. Офисът на фирмата се намира в сградата зад мен. Опитахме се да разговаряме с някой от там, но без успех. Никой не отговаря и на телефона, посочен на сайта им. Просветният министър заяви, че отказът на фирмата за доставка на тестове е бил неочакван. Предварителната договорка беше, че в понеделник ще бъде в склада в Лозен. Но ние нямаме пряк контакт, тъй като поръчките знаете, че спрят друго министерство, ние не контактуваме с доставчиците. За Посвета и у нас от Здравното министерство заявиха, че от тяхна страна не е извършвано авансово плащане към фирмата по договора за доставка на 200 000 теста. На този етап Министерството на здравеопазването не е претендирало неустойки, а от фирмата не е постъпвал отказ за осигуряване на съответните количества. Фирмата е избрана по критерий най-ниска цена. Заради проблема с недоставените тестове, учениците в 15 области на страната днес не успяха да се върнат в клас, а продължиха обучението си онлайн.
Част от малките ученици се върнаха на училище. В 13 области бяха тествани близо 38 000 ученици. Положителните проби са 5. При учителите позитивен тест са дали 6-ма, тестването ставаше бързо и отнемаше около 20 минути. 260 ученици от 1 до 4 клас бяха тествани днес в столичното 23-то училище. Тук 87% от родителите са дали съгласие за това. Вчера децата гледали клип как се прави теста. Днес част от тях дойдоха с майките си доброволки. В процеса в цялата страна са се включили над 3500 доброволци. Изобщо не се притеснявам от теста. Аз ще помагам на госпожата за тестовете. Те са супер безобидни. Кой те притеснява? Ми, защото когато плюе ми е гнус. Аз по-добре да съм тествана и да знам, че съм здрава, отместо да се притеснявам винаги дали съм болна или не. Днес медии не можеха да влизат в класните стаи. Кадрите, които ви показваме, са предоставени от Просветното министерство и са от камерите за наблюдение в 51-во столично училище. В 23-то училище тестът продължи около 20 минути. Помагаха учители, родители, доброволци и студенти-медици. Не беше трудно, лесно мина и супер стана, нищо не се затруднихме. Тестът беше изключително лесен, даже аз мислех, че ще е доста по-гадно. Съвсем лесно, бързо, не е страшно, не боли. Във Варна бяха тествани 9000 ученици. В училище Свети Климент Охридски в класните стаи се върнаха повече от половината паралелки. Нищо страшно няма това, по-страшното е да ги оставим вкъщи. В Благоевград 63% от родителите дадоха съгласие за теста. Всички резултати до момента са отрицателни. Нова пратка от 86 000 теста утре ще бъде разпределена в Пловдив, Бургас, Руса и Враца. Те ще стигнат за около 2 седмици. Здравното министерство вече е направило поръчка за още 1 милиона и 460 000 теста. Ако тези тестове бъдат осигурени в следващите дни, ние ще имаме тестове за един месец. Значи, ако няма тестове, ще минат отново онлайн. Това е ясно. Това за нас е нов модел, който ако проработи правилно, всъщност може да ни позволи повече да не връщаме децата в онлайн обучение, ако осигурим тази безопасна среда, на което се надяваме. Родителите могат да подадат по всяко време декларация за съгласие за тестване. Единственото условие е да е 2 дни преди връщането на ученика в клас. И децата от 5 до 12 клас да се върнат в училище, призова столичният заместник-кмет по образование Мирослав Боршош. Според него резултатите от тестванията в София не са показали, че училищата не е трябвало да бъдат затварени. Тема от вчера с продължение днес. Прокуратурата повдигна обвинение на 15-годишното момче, което при опита избяга от полицаи и помета с кола 10 автомобила и 2 автобуса в София. Непълнолетният шофьор е задържан, с него е била и майка му, имало е и други пътници. Как се е стигнало до ситуацията, разминала се като по чудо без жертви и кой е младежът, репортаж на Йоана Миланова. Шофирането и високите скорости явно са страст на 15-годишното момче. Това се вижда от профила му в социалните мрежи и няколко видеа. От последното преди няколко дни е този кадър. Километражът Сочи близо 100 км в час. Вчера при опит да избяга от полицията, непълнолетният премина на червено на 10 кръстовища по пътя от Владая до центъра на София. Полицейският патрул тръгнал след него, след като е засечен в нарушение. Не спира на пешеходна пътека и не пропуска пешеходец, т.е. се щял да удари пешеходеца. Полицаите опитали да спрат непълнолетния шофьор, но той увеличил скоростта. Карал в насрещно движение, преминал и на червен светофар. Помел по пътя си 12 превозни средства, включително полицейски автомобил и 2 автобуса. Пострадали са 3 души, единият е с комоцио. Задържан е след поредния сблъсък. На Опалченска и на Симеон катастрофира в друг автомобил. Слизат от автомобила, опитват се да бягат той с пътниците му и нашите служители ги задържат. Една от пътничките е била майка му и някакви други жени с нея. Като ако са се опитали да го спрат, щял да спрат още на Владая, а не да спрат 15-20 км след това. И то принудително. Вчера майката и спътниците на нарушителя грубо отказаха да коментират и се заканваха да счупят камерите. Прокуратурата повдигна обвинения на непълнолетния шофьор за това, че не се е починил на полицейското разпореждане и е извършил непристойни действия, грубо нарушаващи обществения ред. Според обвинението, деянието се отличава с изключителна дързост. Не е ясно дали ще бъде санкционирана и майката на непълнолетния нарушител.
53-годишен клошар е задържан във връзка с пожара в емблематичната сграда паметник на културата в центъра на София. Мъжът е бил в опожарената сграда на Очи по света и у нас. Има данни, че е живеел там. Установява се дали е съпричастен към пожара, както и дали той е предизвикан по небрежност или умишлено. Все още не са събрани доказателства за повдигане на обвинение. Разследването работи по всички версии, сред които и тази пожарът да е предизвикан с цел разрушаване на сградата и освобождаване на терена за друг проект. В денят започва архитект Петър Петров съобщи, че през 2014 година е изготвен проект за строителство на висока сграда на същото място, като се запази само реплика от фасадата на сградата. Ами прави впечатление, че този инцидент възниква една седмица след като върнах преписка за събарената ви сграда. Миналата седмица беше внесена. Миналата седмица вие сте я върнали вече. И сега да. Тя гори. И това са факти. Не мога да коментирам по-нататък. Остава само да се хората, които са ангажирани с разследване, да проверят какво се е случило. И за предстоящия вод, машините за гласуване за изборите 2-1 да бъдат преместени в складове, които са държавна собственост. Това реши кабинетът на днешното си заседание. Помещенията трябва да отговарят на всички изисквания, определени от ЦИК. До осигуряването на тези помещения ще се използват наетите от Централната избирателна комисия частни складове. Външната охрана на машините ще бъде поверена на МВР, а контролът върху съхранението им на ЦИК. Тема от света расте напрежението по полско-беларуската граница. Двете страни си отправят взаимни обвинения за мигрантската криза. Там са струпани стотици беженци, които искат да преминат от Беларус в Полша. Полската полиция съобщи, че задържала над 50 мигранти за последното денонощие. Беларуски граничари твърдят, че има пострадали мигранти. Стрелба на границата между Полша и Беларус. Полското министерство на отбраната публикува кадри в Твитър с твърдението, че беларуски войник стреля, за да сплаши струпалите се край телената мрежа хора. На свой ред беларуската гранична полиция разпространи видео с ранени и обвини полските граничари, че бият бежанци. Варшава е разположила на границата близо 15 000 военни на фона на зачестилите опити за преминаването й. Около 2000 мигранти са в Леден капан, в граничната зона между двете държави, оказали се в центъра на ескалиращ международен скандал. Те са основно от Близкия изток, сред тях има жени и деца. Няма вода, много малко храна и мляко за моето дете. Студено е, много е студено. Според Полша, това е отговорът на режима на Лукашенко заради подкрепата на Варшава за беларуската опозиция. Ясно е, че сме изправени пред проява на държавен тероризъм. Беларус твърди, че Европейският съюз е отговорен за мигрантското напрежение, а Минск ще търси отговор на кризата заедно с Русия. Политическото изнудване спрямо Беларус продължава. Президентът на Русия и канцлерът на Германия също обсъдиха ситуацията по телефона. Поред Кремъл, двамата са изразили загриженост за хуманитарните последици от мигрантската криза. Ангела Меркел, чиято страна е предпочитана дестинация от мигрантите в Евросъюза, е призовала Путин да упражни влияние над режима в Минск. Междувременно Русия изпрати два стратегически бомбардировача да патрулират над Беларус. Знакова дата е днес. Навършват се 32 години от началото на демократичните промени в България. За особеностите на българския преход разказва Александър Марков. Ние най-сърдечно му благодарим. Емблематичният кадър запечатал лицето на Тодор Живков минути след като става ясно, че е освободен и като генерален секретар на БКП и като председател на Държавния съвет. Започва голямата промяна в България. Една от най-радикалните политически промени в историята на България. 10 ноември е вътрешно партиен преврат на БКП. Следват протести с искане за отмяна на член 1 от Конституцията. Петър Младенов произнася паметна реплика. През 1990-та са проведени първите демократични избори, спечелени от бившите комунисти. Ражда се града на истината. Пламва и част от партийния дом. След като Петър Младенов подава оставка, Жельо Желев е избран за президент. Година по-късно е приета нова конституция. Друг труден момент от прехода е икономическата криза и хиперинфлацията, ударили страната при управлението на Жан Виденов. В началото на 97-ма гражданския мир е поставен на карта. БСП сдава властта. ОДС печели предсрочните избори. Реформите продължават при поредица правителства. През 2004 България става член на НАТО, а през 2007 на Европейския съюз. Загубихме социална сигурност, но спечелихме свободата и демокрацията. Според експертите, прехода все още продължава. След като тази промяна бе осъществена, последствията от
този режим посъществува в България 45 години, далеч не са преодоляни и в протежение на тези 3 десетилетия, които 30-32 години, които следват след 10 ноември. Защото ни предстои нова смяна на елита, ново елит, постпреходен. Нежна революция, преход или промяна? И до днес експертите нямат съгласие. Как да наречем последните 32 години? Останете с гласовете на България с Нора Арсова. Хубава вечер от нас. Довиждане.